Здравейте, аз съм Уилям и съм Senior Frontend Developer в екипа на Softuni. Занимавам се с програмиране от 2011 година, когато започнах с много базови уроци в HTML, CSS, след това по-напреднах в JavaScript. Учил съм в Нюкаслския университет в Англия, компютърни науки, където се занимавах с Java, C, C++. Интересните проекти, с които съм се занимавал, са писането на драйвери за Internet of Things модули, банкови апликации за английската банка Lloyds и проекта, с който най-много се гордея, е LMS платформа за вътрешни обучения в големи корпорации, като Coca-Cola, McDonald's и така нататък. В момента се занимавам с писането на интерактивната платформа на Softuni и по-специално интерактивния двигател, Interactive Engine. Ще имам честа да ви преподавам във вътрешната програма на Softuni, като ще специализирам в преподаването на JavaScript технологии, HTML, CSS и други фронтенд технологии. Очакваме ви!